Здравейте! Здравейте, прекрасни хора! За да гледате това видео, вие сте привлечени от енергията на Академия Щастливи животи на госпожа Стояна Нацева или така наречената нашата Стояна, защото всички я чувстваме много, много близка до нашите сърца и души, всички, които сме нейни ученици. Лично за мен, първо да се представя, казвам се Галина Венера, от град Варна съм и от 12 години се обучавам в различни енергийни практики, методи в езотериката, като това включва астрология, нумерология, карти таро, аз съм рейки мастер, ангелски терапевт и съм преминала през всички тези години през много-много обучения и много и различни учители. Моята година, 2021, започна много силно с това. В началото на февруари тази година започнах моето първо обучение при Стояна Нацева и Академия Щастлив живот. Това беше семейни констелации поток 1. Искам да ви споделя, че това обучение семейни констелации, което в последствие се включи и Direct Change Solution, това е метода, който е патентован и е световно признат. И всеки може да работи с този професионален метод много успешно, когато завърши това обучение. Та самата започнах началото на февруари обучението си в семейни констелации. Имах представа от семейни констелации, тъй като преди това съм участвала в такива констелации на живо, които се правиха преди години. И моето вътрешно така усещане е, че аз имам тази мисия да го работя много успешно, този метод от енергийната психология. И започнах семейните констелации при Стояна, които ме срещнаха с много вълшебни хора. Дами, предимно, тъй като в семейните констелации сме предимно дами, да не кажа на 100%. Но първото, което аз срещнах много близки сродни души, завързах много близки приятелства и това, което направих първо за себе си, беше в тази групова енергия по време на самото обучение, да отработя мои стари родови програми, модели, ограничаващи вярвания, които ми пречиха да си продължа така в свобода и в изобилие моя живот. Така че първото беше преработка на минали програми, родови, семейни, отношения, травми от детството също. И всъщност семейни констелации аз го минах и като втори поток. Първото ниво го минах и с втори поток. Това беше много, много силна, трансформираща работа вътрешна, която няма как просто да се опише с някакви думи, защото то е преживяване, осъзнаване. След тези преживявания и констелации аз просто се усещам с разширено съзнание и възприятие за себе си и за света. Просто нещо се променя на подсъзнателно ниво и съответно и на квантово ниво. Така че след семейните констелации определено мога да кажа след курса, че моята реалност започна да се променя към по-добро. След семейните констелации аз завърших сега декември и сертифицирана съм като треньор, коуч от Академия Щастлив живот, треньор по личностно развитие. Отново в Академията и при Стояна Нацева по нейния метод Direct Change Solution, авторския ексклузивен метод. Това, което за мен самата беше много, много ценно и като голяма победа, е това, че аз самата имам много таланти, много ценности лични,
които обаче успях да ги претворя в всички мои таланти и всички обучения, които съм преминала през толкова много години. Това е първият ми авторски проект. Това са моите лечебни карти мандали, се казват, които са 22 на брой и са с нарисувани от мен мандали и послания. Това е моя първи авторски проект и моя втори авторски проект, който го създадах сега декември месец. Това са моите лечебни ангелски карти. Тези два мои осъществени проекта мога да кажа, че ми дават голяма радост, голямо щастие и огромна, огромна заслуга за това има и Стояна. Тъй като тя успя да събуди в мен, да извади на повърхността моите най-добри таланти, които аз съм ги практикувала във времето, но така се случи, че просто успях за много кратък срок, за около 4-5 месеца, да осъществя и тези два мои проекти, тези мои прекрасни лечебни карти. Така че много и благодаря на Стояна за това, което ми даде като енергия, а то е мотивация, много силна енергия, която е във вид на мотивация и събуди в мен талантите, които аз да мога да претворя. Събуди в мен героя, боеца, в кавички, разбира се. Но аз съм сигурна, че всеки, който гледа видеото и има някакви колебания, ще почувства моята емоция, моята енергия и съответно, ако е готов, дошъл е неговия момент, той ще се включи в обученията, които аз препоръчвам, а то е семейни констелации и Академия за треньори и консултанти. Това са професионални обучения, които са много ценни. При семейните констелации аз започнах да работя професионално като консултант. И семейни констелации в момента правя и коучинг сесии, като аз ги съвместявам с другите мои обучения и практики. Така че, например, за семейните констелации използвам и ангелска терапия, и таро консултация, когато се налага и ако човека има необходимост от това. Така че аз самата препоръчвам на всеки, който гледа видеото и има някакви колебания или има желание, препоръчвам да изкара тези две обучения, а и всички други обучения на Стояна, както и да прочете прекрасните книги, всичките книги, ще получи много-много ценност. Ще получи много-много стойност, която да може да приложи веднага в живота си и да се издигне на едно ново, по-високо ниво на лично развитие. Препоръчвам от сърце обученията на Стояна. Отново го казвам. Чудесни са и групите, които се оформят от хора, които мислят еднакво и са на една вибрация. Така че, скъпи приятели, запишете се на едното или на двете обучения, защото много-много си заслужава, за да получите нови знания, нова професия и да можете да си практикувате с радост и любов, ако чувствате, че това е вашата мисия и вашия път на душата. Обичам те, Стояна, обичам ви всички мои колеги прекрасни. Пожелавам на всички успех, на всички, които гледат това видео. Бъдете здрави, щастливи, вдъхновени, окрилени и сбъдвайте своите мечти и желания. Реализирайте себе си по най-добрия начин. Целувки! До скоро!